Здравейте, приятели! Продължаваме да тренираме със собствено тегло. Днешната тренировка, която съм подбрал за вас, е комбинация от две упражнения. Едното упражнение е много комплексно и доста популярно в последно време, така нареченото бърпи. Лягане по корем и изправяне горе в стойка. Като ще покажа отново две изпълнения. Едно по-лесно и едно по-трудно. Другото упражнение, което ще ви покажа, е една комбинация от повдигане на мост и изпълнение на коремна преса. Вижте упражнението, като ще добавя още няколко неща след изпълнението им. Лесният вариант е следния. Пускате ръцете, изтегляте, лягате надолу, изправяте. Трудният вариант е с подскок. Второто упражнение е следното. Повдигане на мост и изправяне за корем. Като по-лесният вариант е този, който показах, а по-трудният вариант е с един крак. Повдигате и докоснете. Като редувате. Единият. Изпълнението на тези упражнения е в бройка от 10 повторения. Изпълнявате 10 повторения от едното, след това преминавате на другото, изпълнявате 10 повторения от другото. Редувате двете упражнения 8 минути с максимално къси почивки и колкото можете повече завъртания на двете упражнения. Успех от мен, тренирайте отново с мен, Ангел Караиванов, където намерите за удобно, с голямо желание и голяма усмивка. Чао, чао!